Как да си настроите машината за пушек? Показаният модел е 900 вата. Може да бъде също така 1000 вата или 4000 вата с различно оборудване. Машината за пушек изисква до 1 литър течност за пушек. Избягвайте да превишавате нивото на течността. Никога не накланяйте машината, ако вече е пълна с течност за пушек. Поставяйте я върху равна повърхност преди употреба. Стъпка 1. Включете захранващия кабел към машината. Показвам ви дистанционното управление на машината за пушек, на кои модели се изисква неговото включване в букса Wireless Controller. Стъпка 2. Свържете кабелния контролер към Manual Controller. Стъпка 3. Включете към захранването. Сега стартирайте машината от копчето. Стъпка 4. Загрейте машината от 3 до 5 минути. Готови сме за пробното пускане.